Замислили ли сте се как една детска лампа може да се превърне в любимата част от една детска стая? Това е причината най-много да обичам да създавам персонализирани керамични лампи за деца. Всеки път започвам с обикновена фигурка, а после с всяка четка, с всеки цвят и всяко малко детайлче тя сякаш оживява в ръцете ми. И всеки път това усещане е магично. Представям си детето, което ще я прегърне с очи още в първия момент. Представям си вечерите, в които тази лампа ще свети до леглото му, ще бъде част от приказките за лека нощ, от мечтите и от най-сладките детски спомени. За мен това никога не е просто лампа. Това е подарък, който носи радост, уют и малко вълшебство в нечий дом. А най-красивият момент, когато получа снимка или съобщение от щастливите родители, че детето не спира да се усмихва и не иска да се разделя с новата си лампа. И тогава си казвам, точно заради тази усмивка правя всичко това. А ако и на теб ти харесва, последвай профила ми. Предстоят още много приказни герои, много цветове и още повече магия, създадена с любов. Благодаря ти!